В южния край на Светлата гора живееха семейство мишкови. Те си имаха едно детенце, мишлето Боязливка. Момиченцето беше възпитано, спретнато и учтиво, но много се страхуваше от тъмното и всяка вечер си лягаше на запалена лампа. Обичаше мама да му чете книжка преди лягане, за да не мисли за идването на нощта и спускащия се над гората мрак. Гората притихваше, тъмнината ставаше все по-гъста, а прозорчетата на горските жители изгасваха едно по едно, защото всички лягаха да спят. Само нощният страж Вълчо, таткото на Забатко, обикаляше с Венера си по пътеките, за да следи за спокойствието и реда. Единствено прозорчето на Боязливка винаги оставаше да блещука в мрака, защото Боязливка спеше сам при запалена лампа. Понякога се случваше така, че мишлето не можеше да заспи до късно. В такива вечери мама Мишка и четеше дълго от любимата им приказка за всесилният герой Супермиш. Но Боязливка дори не обръщаше внимание на историята, а само се взираше уплашено или към прозореца, или към открехнатата врата на гардероба, където все и се струваше, че се крие някакво страшно чудовище. Тогава мама Мишка оставяше книжката и припомняше, че няма защо да се страхува от мрак, защото в стаята й винаги свети нощната лампа, играчката Супермиш, дилтата жерката с книги, а вълшебното фенерче на шкафчето до леглото й винаги може да светне толкова ослепително, че да прогони всяка тъмнина. Как ми се ще да съм смела като Супермиш? Въздъхваше Боязливка. Ако се случеше някоя по-хладна вечер, Боязливка тръгваше към гардероба, за да си облече по-топла пижама. Но толкова се боеше от тъмнината вътре, че се отказваше и си лягаше да спи, треперейки цяла нощ. Понякога пък викаше мама на помощ, но така и не събираше достатъчно смелост, за да отвори и да си вземе топла дрежка сама. Друг път и се струваше, че под леглото й нещо шумоли. За щастие в такива случаи грабваше фенерчето и светваше, за да се увери, че там няма никакви чудовища. Блезналият лъч за пореден път потвърждаваше, че освен прах и забравени играчки под леглото й, наистина няма нищо друго. Но страхът въпреки това си оставаше и на следващата вечер въображението й отново рисуваше всякакви страхотии, спотаили се под леглото й. Един есенен ден в горската детска градина имаха урок по изобразително изкуство. Госпожица Сърна показваше как се рисуват различните листа. Боязливка много се зарадва, взе листи цветни моливи, но преди да започне, се досети, че й липсва червен молив, а без него нямаше как да нарисува всички листа, които падаха от дърветата през есента. Тръгна към шкафа с играчките и моливите, но изведнъж се спря. Вратата на шкафа с играчките зееше отворена, а вътре цареше мрак. Боязливка потрепери цялата и не посмя да пристъпи напред. Страхуваше се, че някакво чудовище се е заселило сред играчките и всеки миг може да изскочи отвътре. Зайчето Киско видя пребледнялото мишле, посочи го с пръст и започна да му се присмива. Каква страхливка е нашата мишчица! Бои се от играчките дори, хи-хи-хи! Един зимен следобед децата се подготвяха да излязат навън и да се забавляват в снега. Всички се стараеха да облекат топло, защото госпожица Сърна много държеше да не настинат. Момчетата и момичетата си слагаха шапки, шалове, ръкавици и потуши, когато Боязливка забеляза, че вратичката на шкафчето й с връхните дрехи е открехната и в сенките вътре като че ли нещо помръдва.
Тя си спомни как родителите й и учителката са я учили, че чудовища не съществуват. И понеже стаята в горската детска градина беше добре осветена, все пак събра сили и отвори широко вратичката на шкафа. Разбира се, нямаше никакви чудовища, а само пълтенцето, шалът и бутушките й. В същия миг обаче мечето ленивко започна да се залива от смях. Боязливка, страхливка, страхува се от собствения си шкаф с дрехи. През пролета госпожица Сърна обяви, че горската детска градина организира екскурзия до Тъмни връх. Всички деца много се зарадваха, само Боязливка се притесни, защото им предстоеше нощувка в планинска хижа, където щяха да спят на загасена лампа. С мама и татко тък му приготвяха багажа, когато Мишлето проплака. А как ще заспя, като там ще е толкова мрачно и плашещо? Не забравяй, че сме ти приготвили фенерчето и супер миш да ти помагат, когато се боиш от тъмното, успокояваше я майка им. Също така запомни, че когато си с приятели и най-черният мрак не е страшен. Усмихна се татко Мишок и подаде плюшената играчка. Боязливка силно ги прегърна, метна раницата на гърба си и се сбогува с тях. Пътуването с автобуса към планината беше изпълнено с песни, смях и закачки. Госпожица Сърна им измисляше весели игри с гатанки, а шофьорът Чичо Глиго им пускаше музика по желание. Боязливка и Забатко се надпреварваха кой първи ще познае кое дърво от какъв вид е и кой ще преброи повече пеперуди. Слънцето грееше силно и нощта беше все още далеч. Прекосиха моста, който бележеше границата на Светлата гора, и завиха нагоре по планинския лъкатушен път, отвеждащ до хижата. Слънцето се скри над скалистите зъбери на планината и скоро притъмня. Когато най-после пристигнаха до горския дом, сгушен сред дърветата, се мръкна съвсем. Настаниха се в една обща голяма стая, навечеряха се и легнаха да спят, защото на другия ден ги чакаше тежък преход към върха. Госпожица Сърна беше настанена в съседната стая и децата притеснено стискаха очи, но сънят не идваше. Струваше им се, че през прозореца някой протяга страшните си ръце към тях, а по едно време насред стаята сякаш се появи голямо прегърбено чудовище. „Какво ще правим?“ промълви изплашено жабчето. Боязливка, макар също да се боеше, си спомни думите на татко си и реши да действа. „Какво правиш? Не отивай при чудовището!“ викнаха децата. „Чудовища не съществуват, пък и нали сме заедно тук?“ каза Боязливка, макар че опашката й потреперваше от страх. Тя стисна супер миш за кураж и светна фенерчето, с което не се разделяше. Когато насочи лъча светлина към чудовището, се оказа, че това е само столът с раниците на децата, а страшните ръце бяха само клоните на дърветата. Децата си отдъхнаха, благодариха на Боязливка и скоро едно по едно заспаха. Само зайчето Киско се въртеше неспокойно и все се канеше да попита нещо, но в последния миг се спираше застравено. „Какво има?“ попита Боязливка, която също не можеше да заспи, развълнувана от смелата си постъпка. „Искам да отида до тоалетната, но ме е страх от тъмното“, призна сконфузено Киско. Боязливка си спомни как и се присмиваше Киско преди време, но реши, че ще постъпи правилно и му рече: „Ето, вземи супер миш за кураж, пак аз ще дойда с теб. С приятел
И най-черният мрак не е страшен. Ще вземем и фенерчето за всеки случай. Зайчето се пристраши и заедно с Мишлето слязоха по стълбите до тоалетната, а на връщане бързо се качиха до стаята. Много ти благодаря, искрено каза Киско. И извинявай, задето ти се присмивах за страха. Утрото ги завари, наспали се и отпочинали. Госпожица Сърна ги събуди, за да закусят, после им помогна да се приготвят за пътешествието. Групата тръгна по пътеката към върха. Чистият въздух, бодрото настроение и поразителните гледки правеха изкачването леко и весело. Когато наближиха тъмни връх, учителката събра децата и им рече: сега ни предстои по-труден участък и групата трябва да избере водач, който да е достатъчно смел, за да върви най-отпред и да не се бои от нищо. Кого предлагате да изберем? Боязливка! Викнаха в един глас всички, без да се колебаят. Най-силно от всички викаше името й зайчето Киско. Последните стъпки към върха минаваха по една тясна скална пътечка, опасно близо до ръба на хребета. Боязливка обаче не се изплаши и, окрилена от доверието на децата, тръгна смело напред. Останалите я последваха, като се стараеха да стъпват там, където стъпва Мишлето. И така, бавно, внимателно се изкачиха нагоре. Тъмният връх беше най-високият в цялата планина и от него се откриваше невероятна гледка. Децата викаха радостно и се очеха надолу, към хижата, към пътя, към моста, а в далечината дори успяха да зърнат и своята светла гора. Боязливка скачаше от радост заедно с другите и си мислеше колко различно й се струва всичко. Доскоро трепереше от страх и си мислеше, че в мрака се крие нещо страшно. Сега вече, макар все още да се боеше от тъмнината, знаеше, че има как да се пребори с страха си, защото вече го беше правила, при това няколко пъти. Заедно с приятели, с помощта на родители, с подкрепата на Супер Миш и фенерчето и с мъничко смелост.